Здравейте, приятели! Добре дошли с новото ми видео и честита баба Марта! Бъдете много здрави и щастливи! Така, днеска се завръщам с поредицата с рецептите. Днеска ще направим нещо като Орео, някакви такива топчици. Търсих рецепти, но само че нямах точните продукти, затова реших да си направя по мой начин. Трябват ни Орео. Тук от новите съм взела. Маргарин или масло, каквото имате. Шоколад. Аз нямах шоколад, затова взех някакви тук останали бомбони. И ако искате някакви украшения. Това ще ни бъдат. И така, почваме. Първо ще разтушим Ореото. Така че аз мисля да му отделя крема и да таковам само Ореото. И сега ще си взема една купичка. Така, взех си друга купа и сега ще почвам да отделям това. Сега мисля с клечка за зъби, но дали ще стане, кое да знае. Дали ще стане по този начин. Така. И ще се върна, когато свърши тук. Така, приятели, махнах крема от бисквитките. Ето го и крема. И сега с чукчето ще ги разтроши и ще се върна. Разтроших ги, на по-малко сигурно нямаше да мога. Ето ги крема тук. И сега ще сложа сигурно една лъжичка и половина от маргарина и ще ги оформям. Така, слагам и първо ще го разтопя, защото да може да е по-течно, защото така няма да мога да го объркам. Така, приятели, разтопих маргарина и сега ще го слагам при Ореото. Така, и мисля, че ще ми трябва още. И сега ще проверим. Да, ще ми трябва още сигурно една-две лъжички да сложа, защото не стига. Така, приятели, мисля да сложа една или две от обикновени бисквити, защото май това стана твърде течно. И няма как да го оформя. Не знам. Не знам дали това е добре, като за смес. И май така ще го оставя. Да, така ще го оставя, защото мисля, че е добре. Като за кексчета е добре. Така че преминаваме към кремчето. Към него мисля да сложа много маничко. Тук колкото е останало от това и да го сложа ето така в микровълновата, малко да се такова и не знам какво ще направя с това. И това и бомбоните ще ги разтопя на водна баня, защото тези бомбони ги провах да ги разтопя в микровълновата и те изгоряха. Така че това го слагам в микровълновата. Така, приятели, спря го и го мушнах и тук при Ореото, защото почна се едно да се запича. И затова го спрях и го сложих тук. И сега отвървам тук бомбоните и ще ги мушна в тази паничка. И ще слагам, те са само два такива, така че ще видя някакъв друг, защото имам и на Марс. Имам и същите такива, само че имат нещо като карамел вътре, но не знам кои ще слагам точно, защото служа и един-два на Марс.
Не знам. И ето този. Мисля, стига толкова. Защото ето. Сложих два ето такива. Един такъв и един Марс. И да видим какво ще стане. Отиваме. Ей сега ще отида да разтопля вода и да ги разтопя и ще се върна, когато са разтопени. Така, приятели, разтопих си шоколада. Тук сложих още една и половинка бисквитки. От друго, защото беше много течно и сега е по-добре. И сега ще ги слагам на тази чинийка с хартия за печене, защото иначе кой да знае дали ще мога да ги отлепа после. Не знам с лъжицата ли да ги слагам. Мисля да ги направя по-малки, за да може да има повече. Защото иначе те са ми е малко сместа и няма да стане толкова много. Така че ще слагам по маничко. Ето така, ми с лъжицата, защото цифрите, които аз гледах, те ги правят точничко. Не мисля, че искам половината ще отиде да колкото да ни трябва. Така че стегнат малко и после го разпалям или сега да ги сега е така ми поръса малко. Така, направих ги и сега почвам с шоколада. Чакайте да си го разбъркам.
остане шоколад, защото аз слагай, си викам. Няма да е излишен, ама защото си помислих, че ще ги направя повече, но ето, че не е много шоколада. Така, сега ще почна да правя отстрани някакви такива шоколадови изделия. И така, приятели, ето това са моите такива шоколадов Орео, така да го кажем. И сега ще го пренеса в фризера и ще го оставя да се замрази и ще се върна, когато са готови и трябва да ги опитвам. Приятели, забравих да изсложа украси. На някои ще сложа, на някои няма да сложа, защото просто не искам. Моите украски са такива захарни пеперутки. И сега ще сложа на някои. Ето ги. И сега ги връщам в фризера.
Така, приятели, замразиха се. Ето ги как изглеждат. Много се радвам. И сега ще ги опитам. За да видя. Ето това с пеперутката. Така. Това е с най-малко шоколадно. Страхотница. Този път рецептата ми се получи, а не като предното видео. Хубава е. Би я препоръчала. Става бързо. Единственото бавно е да ги замразите. Но е идеална рецепта. Това беше от мене. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и чао до следващия път.